Точно така, Боби. Много правилно каза, че Танчо Калпаков има страхотен опит и от миналия сезон, в който почти достигна до FBET лигата. Сега господин Калпаков вече начало на Монтана. Първа победа, първи попадения за вашия отбор. Какво се направи по-добре отбор на Монтана от домакините в днешната среща? Първо искам да поздравя играчите за себераздаването, да поздравя привържениците, футболните хора в Монтана. Така смятам, че нашия отбор беше малко по-добрия и използва ключовите ситуации в матча. Така и домакините смятам, че имаха своите шансове, но така за наше щастие не можаха да реализират и просто ние си използвахме шансовете, наистина се откриха и други възможности пред нас. Щастливи сме на победата, без значение какъв е изразителният резултат, дали 1 или 3 на 0, просто искаме да се зарадваме на победата. Важно беше за тия момчета, този млад отбор, така да постигнем тази победа и да стават все по-уверени в мачовете. Много добро начало за вашия отбор. Впоследствие сякаш дадахте топката на противника. Ударихте обаче за втори път буквално в заключителните минути на първото полувреме. Това ли беше момента, в който сякаш везните вече се наклониха във ваша полза? Еми да, наистина така беше. Имаше моменти, които наистина се огъваме. Сега се изгражда този млад отбор, така ни трябва малко повече самочувствие, малко повече увереност и затова казвам, че тази победа беше важна за мен, но вече след втория гол мисля, че така придобиха играчите нужното самочувствие и имахме инициативата в по-голямата част на матча. Домакините разчитаха така на ръстовите си играчи, реално създаваха опасностите от статични положения, от корнери и търсиха високите си нападатели, но така мисля, че ние бехме по-идейния отбор и малко по-добрия отбор, използвахме моментите, които отбелязахме. Бих искал и да ви попитам, загатнахте вече за този млад отбор, относно селекцията, очакват ли се нови попълнения от тук до края на трансферния прозорец или все пак съставът е доста добре окомплектован, за да се бори за челните позиции? И смятам, че имаме един добър състав, ако може да добавим поне още един играч, че е добре, но дори в този облик да останем, така ние няма да спрем да се борим, искаме да го развиваме този отбор. Това е хубавото, че играчите подсказват, че искат да се развиват. Един индивидуален план иска да се развиват като отбор. Това е радващото и така наистина много се радвам за отбора, за момчетата и за победата. Поздравление и успех! Благодаря!